Кирил Десподов за Людовик Суарес. Връща назад към Маслак, Фон Витри. Тони Тасев не успя да му отнеме топката. Фон Витри за Доминик Янков. Доминик Янков успоредно на гол линията. Спас Делев е човека, който завършва. А в 18-та минута Лудогорец повежда. Игор Тиаго не успя да отиграе. Спас Делев обаче достатъчно добре позициониран в далечния край на наказателното поле. С много мощен изстрел не остави шансове на Светослав Вуцов. Не успя отбраната в бяло да реагира по начин, по който да спре Спас Делев. Може би повлечени от движението в малко по-предни позиции от страна на Игор Тиаго, Доминик Янков с добра работа в наказателното поле. Също можем да кажем и за Аслак Фон Витри, който беше достатъчно настоятелен. Напък видяхте и позицията на Спас Делев и от повторението необезпокояван. Фланговия футболист на Лудогорец, човек с неговия опит, няма нужда от втора покана в подобни ситуации, за да отправи точен изстрел и същевременно достатъчно силен такъв, с който да преодолее противниковия вратар. Такъв е случая и в началото на двобоя срещу Славия. Могат ли белите